Сутрин ние питаме кой да освои като теб. Кой е като Бог? Няма друг. Кой е като Бог? Кой е силен и мощен? Кой е като Бог? Няма друг. Стънете, отдайте хвала. Кой е като Бог? Няма друг. Кой е като Бог? Той е силен и мощен. Кой е като Бог? Няма друг. Стънете, отдайте хвала. Славете го, славете го. Той е достоен за слава. Он изгрева на слънцето и до залеза. Той е достоен за хвала. Кой е като Бог? Няма друг. Кой е като Бог? Той е силен и мощен. Кой е като Бог? Няма друг. Стънете, отдайте хвала. Кой е като Бог? Няма друг. Кой е като Бог? Той е силен и мощен. Кой е като Бог? Няма друг. Стънете, отдайте хвала. Хвалете го, славете го. Той е достоен за слава. От изгрева на слънцето и до залеза. Той е достоен за хвала. Стънете, хвалете, дайте му слава. Стънете, хвалете, дайте му слава. Стънете, хвалете, дайте му слава. Той е достоен за хвала. И стънете, стънете, хвалете, дайте му слава. Стънете, хвалете, дайте му слава. Стънете, хвалете, дайте му слава.